Здравейте, мингали! Мара. Кога сме днеска доста мингали на дире. Ще кажа, че сме преди чувате време. Ево тук рейсъра на Стара Загора. Там можеше рейсър с колела. Какво стана, бро? Тук е най-капичката колела на света. Не може, бе, човек, не може. Тук е една легенда на Сарскорския джей, че се връща. И така обзето. Сега тук примерно вече към по-лека е клас. Честно ти казвам, Там отзаде още рейсъри, мейсъри, всякакви работи. Тук не могат да се качат тя. Хубаво е. Готово ли е? Да, стои. Снима ли? Да. Снимай, ма. Ай, дай пред мен. Ай, трябва батерия това много. Ей, как се смея? Добре, бе, я го спри. Чакай да бе, къде копчето долу? Е, тука. Ай, готово. Вай, аз много скочих, бе. Аре, Додо, няма... Бах ти грозния слабак, ай дай. Ей, запути ми са маската! Ай, спри го са! Трябва да е спилка. Аре. И пилка. Има ли червен си? Оп! Ей, пак хлъзнах, деба! Много му влиза, бе. Добре ли ще? Чай телефона. Как се пуска, вън? Гледай какво стана, гледай. Виж, ларви има. Мали! Я, покажи. Последствията, ето ги, последствията. Добре ли се? Промро. Давай. Аре, наново. Мичо, че му влезна с 300. Извинявайте, господине, добре ли сте? Перфектен съм. Дай го заравним. Давай да оправим. Къде е Каляна? Кафя! Дай, опани един кичек, манго! Дай! Ап! Как се спира сега? Наси му копчето, Къде е то с кафя, бе? Е! О, 0-1. Някой иска ли кюфтета? Малко. Идей посага! Сега как се спира? Ари, бе! Пуснах HD-то. Оп! Давай, бе! Чакай, не. Оп! Брат, настрах се! Ари, бе, Каляне! Брато, искаш да му завърнем този гап. Че ко снимаш, няма ми крадеш контента.
Бах ти по-лакето. Ари бе, Каляне, дай! Влизам ми късам като гърджолка, гови, ти къде влеза в кафе за новата столка. Мишки, да харесате тиктока. Ой! Моля! Защо пак го свихна, бе? Искам да видя как ще Тиктока да харесате, разбрахте ли, шматки? Сега, Каляне, разкажи как се здоби с този невероятен байкс велобуст. Пробил го и го взих. Кой бе? Собственика. Кой то се? Не знам, а намерил. Бан съм. Откъде го намери този колело, бе? Забравих. Не съм. Повече, не. Ама го купи ли Барчи? Парти, кое е моите? Кое? Дъртото. Уно и синьото. Да. Синьото за ти. Дали не съм мега офертаджията, а? Да. Честно. И ти имаш ендуро и меко. Да. Си бил бати. Сен си бил Фабио Уипмер. Не, какво гледа да ти става? Чакай. Готов ли си? Видях. Оп! По-бързо е! Оп! Оп! Минах през боболечката. Абе, брат! Бах ти тъпи ти лапите, бе! Ще ги пребия, бе! Какво е, брат? Аз се пръснах да викам Ейса. Абе, брат, следващия път, като ми изкочат направо, като в GTA един шут падат, ще ги ба тъпи ти малки лапите. Разбра ли, мулет дади? Чуваш какво че казвам, бе? Ще босна. Защо? Защото имаш бах ти грозната прическа, маяк. Ще плача. Що съдя, че му слагаш в YouTube? Муква е. Що съдя, бе? Не, няма да те съдя, няма проблем. Не, няма да те съдя. Не! Да. Ела тука. Давай капачка. Що бягаше? Къде те бя? Я покажи кръка покажи. Как се носят дънки. Ай покажи. Ари бе, брат. Ари бе. Моля те. Ай, няма да качва, обещавам. Обещавам, няма да качи. Ари бе, моля те. Ари да си го имам за спомен. За спомен. Ари покажи. Бива. Чакаме бе на бабу. Жълтото! Бесен сам! Чай за купчия клипста. Оп! Махни обувката! Не! Атеш!
Готов ли си? Дай. Оп! Оп, оп, оп! Ой! Може минаваме, ставаме. Я върви ли в момента? Да. Айде Хора, на спас новата. извинявам се, че изтървахме 28 скока, ама това е положението. Айде на спас новата, тя не е. Ударите чана! Добре, давай, чан, ман. Ари бе, вижте го, този е любител. Видял съм. Това мята ли са? Да. О! Не! Аз забравих къде е на спас. Пътеката и че. И тук си щупи ръката. Баща, чиста. Учи. Ко? Към тази пътека. Никой ли е? Къде е тя? Или дайте по новата направо. Не, бе, дай, тя пак извежда на новата. Добре, давай. Първо ще караме по-бавно. То ние бързо ни караме. Да, ще се върнем. Ние ще отворен ли си? Ей, са. Кой ще маля, май, бал съм го! Уй! Майко! Мале! Едно кръв! Ой! Мале! Не! Мале! Какъв този меч е? О! Пеня, внимай! Внимай, Пеню, намаляй! Ти голямо ли? Скачай. Майко, хора, ще издема 5 5. Я? Чекай, кой това е? Пикайте си нашата Това е формация. някакво за байкари, бе. А го надъня Коста? Нищо, то няма попивка. Те! То няма попивка, да. Скачай! Да, ще скоча. Уй! Аз с колко скочих, бе? И на мен аз умалях целя. Това техническа, аз с този твърдак ми се ебали лека. Бягай! Тук нали има пътека? Да.
Не. Майко, ще да се бъсна, брат. Къде бе? Ми в тях преди е то степъпа. Къде са ти гащи, че? Няма ги. Мингале е тук къстама, ама той иска друг къстам, неговия къстам не е толкова хубав. Моя ли? Да. Правите ми хубава къста. Отлепя го цялото, така не е отлепя. готино. Цялото се отлепя, по-яко става. Ромас, какво казваш? Защото виж, Брат, само да работи. виж още колко тук трябва да изрежеш, той тук това няма стои. Те са виж на колко разстояние, направо го къса цялото. Е, къста ви тук. Ето го и къстам джата. Къстам джата, бе. Къста. Е го старши къстамаджията. И ти тази ще я сложиш отзади. Ми да.